Здравейте, аз съм Хикса БГ и с мен е тъпия Джашон. Как сте днес? Аз съм супер, ще направим на един много як... Шит! Абе, толкова му е проблема, бе. На Командос ПВП. Ревю. Не ревю. Ти прави ревю. Да. Сега нямам право. Добре, сега ще изляза от това. Бързо ще се скрия някъде. Няма никой. Да. Бързо тъпа. Чайна. Само тъпа или тъпа? Тъпа. Как се казваше, бе? Убиха ме. Що не мога да си запомня името, бе, Джашон 89? Ето. Да, ма много бавно го пиша. Гледай. Те стоит. Гледай го този диамант е някакъв нахалника. Стои пред спална и чака някой да скочи. Много нахален педерас. Тъпа. Бързо! Да, ама аз мръднах. То ме уби. Не. Би некъв друг, аз бягам като мангал. Бягам. Скри си някъде и ще филми. То само ме преследва. Баси педерасите. Извинявам се за това, което чухте, но не са ли геове? Извинявам се отново. Просто съм толкова ядосан, че... Бързо! Бързо, бе! Скочиха край. Yes! Къде си направил каштурка? Пещера. Браво. Махна ли привата? Да. Аз съм ти за... Басяките работи. Ще си барна нещичко. Защото съм мангал. Ето тук си работите. Грешка. Пуф. Откъде толкова много айрани? Пуф. Много пах. Много си копал. Браво. И ето ме сега брониран. Чайте са. Да ви се покажем без. И това сме ние двамата хора от запаса. Стига се чука моя. Правиме клип. Не правиме секс спорно. Какво бе? Това ми се показва. Ще правим много клипове. Дано са ви харесали. Да снимам само един абонамент. 2. И искам малко повече. Малко повече. Поне 3. Ще скефа. Направо ще поудея. What the fuck, майко. Ето ти портала към Недъра. Басяко. Абе, Жорка, много си се постарал. Как? Да, и го изгубих. И нещо... Не мога да се разкарам. Като паднеш долу, няма излизане. Ето бе, излязо. Оп. Айде да покопаме малко. Аз съм по копането. Той много добре знае. Да си взема гирка. Си вземем... Жорка, имаш и даймонд. Намирал си даймонд. Завиждам ти. Къде са ти? Чай сега ще потърся. Къде си ти? Имаш 6 даймонд. Ти какво си намерил, бе? Некви... Колко храна! Къде? Аз видях само в печката. Никъде не виждам. Майко! Ама как не са те фанали, бе? Доста време съм така. Home set. Защо не мога да си сет на хома? Добре да се знайко. Какво направя? И вижте ми едър честа.
Що бе? Да ми видят тендър чисто. Искам и аз да видя. Аз нямам нищо там. Ще ми го даде, ще видя ли? Може ли да видя и аз? Не можеш. Че си мангал, сега ще те смажа от бой. Не бе, базик. Как не те ударих, бе? Ударих те, бе, извиняй. Аз сега като ще трябва да разкрил. Кой? Аз. Накъде? То тук не виждам нищо, ни айрон, ни въглища. Абе, Жорка, колко време ще го направим този клип? Къде да знам? Защо те наричам Жорка, бе? Това ти от името Джашо. А ти нямаш нищо общо. Що ти лагна? Стоиш на място. Не ме лагва. Не бе. Това не ми лагва. И на мен? Само не си пускай F3-то. В кое? F3 не си пускай. Що? Ще видят координатите. Окей. Не искам да видят координатите ни. Кой идиот, че си пусне F3-то? Ние няма се дадем без бой. Двама сме. То Делукс колко? Да, за те, които не знаят. Просто сините са си играчи, а не светосините, той ще ви каже какво са. Ти нали го направи в ревюто? Откъде се взе тази вода? Значи светосините са хиро, които са хиро ранг. Абе, Жорка, откъде се взе тази вода, бе? Горе. Ти ли си направил това? Поне забуши. Тук няма нищо, бе. Каква е тази мина? Всичко съм брал. Всичко си обрал. Каква е тази мина тогава? Що ме довреде до тука? Да. И тук сега няма измъкване. Има. Хомче! Абе, имаш торчове. Не. Много пъти умярах. Колко пъти? Каква е тази стена? Това стана. Тук има някаква стена от кадърма и камък. Да. Какво си правил? Нищо. Направи си така. Изглежда по-добре. Жорка, тук е супер тъмно. Не знам какво си осветлявал, ама е супер тъмно. Ма къде? Ела при мен при стената. Телепортни се. Хум. Аз съм хум. Айде, идваш ли? Сега. Къде си, бе? Къде си, бе? Тук съм се. Къде, бе? Ето те. Ей, тука. Жора. Чакай да обърна. Аз си бях. И аз не знам, че съм правил. Не, явно са идвали някакви изчадя. Добре, аре на някой ларп. Добре. Не мърдай 5 секунд. Аре на джъмпа. Да бием Делукс. Ти викаш в ревю, че е бил страшно добър. Ще оставя бронята, защото все пак тя е твоя и моя, защото сме екип. Ама много айран си събрал, ако ме питаш мен. Откъде си събрал златните ябълки, баба ми не знае. Бабо, знаеш откъде Жоро е събрал златните ябълки? Ябълките са... Намирал си емералди! Сикцир, бе! С една хубава кирка, която изгубих. Или пък си ходил в шопа. Не. Да, бе. Не съм. Да, бе. Има ли шоп тука? Да, има. Ама няма... Не знам какво. Ходил си. Абе, къде ти стои кирката, бе? Ти си я служи. Махни тази тъпа броня, отиваме на ларп. Добре. Те малко, бе. Ларп, аре да същежаваме на ларп ръм. Ларп. Ще умрем там. Там има една лава. Не ми пука. Чакай нещата.
Нали ти казвам да махнеш всичко? Затова да умираме. Абе, мазня. Ей, мангал! Няма да се телефорти. Ау, ау, ау! Как те убих? О, мага! Какво? Сега не мога да си отида в хома. А, мога бе. Ама си мангал, че си мангал. Не знам как те убих. Ми аз съм без броня. Че аз съм без броня. Как бе? О, аз съм с броня, бе. Аз съм без броня. Килс 0. Пауър 0. Дет 4. Как 4 пъти съм умрел, бе? Не, когато искаш да се телепортиш до мене. Дед. Enter chest, но нямам вътре нищо. А тук като го минем ще се състезаваме, нали? Ши кит и си вземи кит бонжуар. Какво пе е това? И кажи ми как се пише. Сега ще научкам. Напиши просто кит и ще ти излезе. Аз си го взех. Кит. Това какво дава? Бонжуар. Ти къде си, бе? Къщата. Ама аз също отивам хубавата ни къщичка. Ето откъде си взел те работи. Аз нямам право на хом тук. Добре, ще стоя без да умирам. Ще надявам. Не, ще отида на... ела на сръна. Аз сега идвам само да ще остава кит бонжуар. Ама то може да се прави всеки ден. Не. Не, може. А този кит е много дълъг. За много дълго. Добре. Сега ще направим създание. Да. И аз ще победам. Ще видим. Аз ще бия, бе, то се знае. Добре, ще остава... Къде да го остава? Това ще го оставим... Къде да остава бонжуара? Нямаше си чест за бонжуари. Ще го остава в честа за храна. Не, ще за храна там, където... Ще го остава в ендър честа. Да, остави се от тук. Аз ще ставих един там. Ти бая се по... Добре, Warp Run. Ще направим на F5, ще кажем на хората какво става. Какво ще правим? Ще се състезаваме. И аз ще го бия. Това всеки го... Ето ме, за теб съм. Ето ме. И... Абе... Аз не те виждам. О, мага, как не ме виждаш, бе? Аз съм в теб. Сега съм пред теб. Ще удара! Ето. Добре, чай, бе. Стой тука. Така. И сега ще направим състезание, което аз, по-готиния, ще победам. Ама скина ми е по-як. Хората ще решат кой е по-як. Аз. Ще проверите. Кой скин е по-добър? Моя. На Хикса или на моя? Джашо. На Хикса, разбира се. Добре, 3, 2, 1, минавай! Мангал, как мина, бе? Ти си го наизустил на ум. Ще следа. Ти зад мен. Ариве! Yes! Нека ти. Кой победи? Ето, сега как да минем? Ларън и шипак. Какво? Шипак ларън. Пак ли? Стой там. Пак ли, бе? Що пак? Няма къде си изкачиш. И сега какво? Губим. Не. Пак? Значи аз печеля. Ала съм добър. До финала? Чай, бе, Жоро. Ние там се чакаме. Какво, бе? Къде падна, бе? Стоиш си... това е нещо като джъмп.
Оф, тъпата антивирусна, защо някой ден не я изтрия? И, аре бе, мърдам се за се прасина и да боем. О, мъга, как се качваш, бе? Много лесно ще ми вика. Прото му спро. Аре бе! Ама кажи как се качваш, бе, мангал? Тук каква е жената? Аз съм мистер. А мен ми лагна здраво. Аз спрах. Не те полагам, нали ти? Да, сам ми лагна. Мана се от този. Остана, бе. Нищо. Остана, бе. Нищо. На мен нещо ми стана. Какво ти стана? Прави се. Йеее! Аре да отиваме в друг сървър, да направим някъде другаде. И това беше за този сървър. 16 минути! Тук. Да, какво толкова? И това беше за този сървър. Ще играем сега още малко, още един сървър. Да. Той се казва Warcraft. Май го знаете. Да, направих клип. Направих клип. Да. И това ще е за този клип. Да ме харесва. Що? Аз стендах в Warcraft. О, Айде, още малко. стрес. Айде в Survival Games. Значи играем една Survival Game, което е моето любимо. Но никога не ме пуска, никога не успявам. Трябва да спиш първот. Ей, Да не бъдат хората. аз я показах. Мога да ти влязат с скина. Не ми пука, аз имам втори. Аз ще спра клипа. О мага. Как пише Waiting и не мога да вляза? Кобе? И пак съм тук. Мангала пак е тук. Джойн арена 1. Бързо. Сега ще Не успях да джойна. Не знам защо. Survival Games. Ще играем. Абе, как да се джойне в тези арени, бе? Пише ми waiting 0 от 0, 24. Пак са направили този блок. На теб така ли ти е? Да, на мен също ми е така. О, арена 4. Арена 4 и не влязох. Горе на 4. Влизат ли? Да, ама аз не мога. Тук някакъв блок има. Да, ама аз искам. Аз играх само веднъж. Влязох в арена 4. Аз влязох в някоя арена. Коя? Ето те. Мангале. Мангале, виждаш ли ме? Това ще е най-якото нещо в света. Обожавам, ама просто обожавам този. Аз не, ще те следа. Почнахме ли, бе? Да, почнахме. Оставете, бе. Не мога да фана нито един чест. Не взимаш чест? Какво? Къде можеш да вземеш чест? Така. Претекахме се. Защо? Не можем да вземем чест. Що? Не можем да се измъкнем. Така. Ми се става тупаник. Да, сърце. Но що не мога да тупам, бе? Там, ще има грешка, бе. Никога не влизайте тук. Видяхте какви са последствията. О, ще умра, бе. Аз се тупам.
Абе, не мен, бе. Абе, нека ме тупа мен. Умрях. Шит. Аз съм на 2 сърца. И вече знаете какво да не правите на тази арена. На половин сърце съм. Yes, убих един. Останахме 3. Умрях. Десетима. Как 10, бе? 3 останахме. Е там, ама другите са се измъкнали. Аз отивам в арена. 2 са. Къде? В 5 са... Що? Няма къде да влизаме, нали? Да. Нещо друго да играем? Не, айде да слушаме. Чай, ела тук. И това беше... И това е от нас за този клип. Да, Дано ви е харесал. дано, Абонирайте се. да, Харесайте клипа. да. И това е. Чао, чао!